Майя Манолова е новият омбудсман на България. След два неуспешни опита за кворум, парламентът все пак успя да събере необходимия брой депутати, които да изберат нови обществен защитник. Още сега от Мия Димитрова. Добър ден! Добър ден, точно така. И днес заседанието на Народното събрание започна с фал старт. Причината е, че при първият опит в залата се регистрираха само 73 депутати от общо 240. И така на практика народните ни представители успяха да започнат работа чак на третия опит. И с това реално стана възможно и Майя Манолова да бъде гласувана като новия омбудсман на България. Тя беше избрана през юли с таен вот от народните ни представители и идва на мястото на до сегашния Константин Пенчев, още от това, което се случи днес в пленарната зала, по избора на новия омбудсман, предлагаме сега да видите. Заклевам се в името на Република България да спазвам Конституцията и законите на страната. Да спазвам Конституцията и законите на страната. И да защитавам правата на човека и основните свободи. И да защитавам правата на човека и основните свободи, като изпълнявам добросъвестно и безпристрастно правомощията си. Като изпълнявам добросъвестно и безпристрастно правомощията си. Заклех се. Заклех се. Честито. Днес не ви казвам с Богом, казвам ви просто довиждане, защото съм сигурна, че ще бъдем съмишленици, че ще бъдем партньори в голямата битка за правата на българските граждани. Веднага след това беше направен и втори много важен избор. Става въпрос за избора на конституционен съдия от квотата на Народното събрание. За поста беше избран на досегашният омбудсман Константин Пенчев. Той беше номиниран от парламентарната група на ГЕРБ, а срещу него застана номинацията на Патриотичния фронт, именно Михаил Кожерев. Именно от парламентарната група на Валери Симеонов се чуха и остри критики срещу номинацията на Константин Пенчев. Чуйте повече защо. За избран за член на Конституционния съд е господин Константин Пенчев. Изложих факти и обстоятелства, свързани с биографията на господин Пенчев, които според мен, както и според моите колеги, не дават основание ние да подкрепим тази кандидатура. На първо място констатирани са нарушения на финансовата и бюджетната дисциплина и закона за обществени поръчки. Аз бях единствен човек, който наказа тези трима магистрати, като ги освободих от длъжности като председатели на отделение. А сега излиза, че аз съм ги прикривал. Това е пълен абсурд. Е ужасно обидно, че някой се опитва да подиграва с мен и се подиграва с името ми, което аз съм градил 63 години. На 20 октомври официално Майя Манолова ще встъпи в поста нов омбудсман на България, а Константин Пенчев всъщност с неговият избор беше попълнен изцяло съставът на Конституционният съд. Благодаря ти, Мария Димитрова, с новините от парламента.